Точно каже клиента. Ти му дай качество на храната, да видим какво ще ти каже. Всички се продават с клиентите, ама ние сме си виновни. Всички се продават, как клиент иска това, клиент иска мами. Ти му дай ме, толкова иска, дай му Що? Що той иска, бе? Той си иска такова нещо. Вие сте луди. Здравейте, мили хора, и добре дошли в още един епизод на Шеф реагира на кошмара в кухнята. В предишният епизод видяхме, че Шеф Манчев посети моя роден град Русия и за мен беше неповторимо удоволствие да реагирам на абсолютно всичко, което се случваше и на самия град, и на заведението, и на котарака, и просто, ако не сте наблюдали тази реакция, моля ви, върнете един епизод назад и я прегледайте, обещавам ви, много ще ви хареса. Така че нека не го бавим много и да започваме с новата реакция. Не е било мечтата, нали, да си имам ресторант. Не е било по чужбина. После си е решил си направи заведение, още тогава си почна да си прави заведение. 21 години, сега на 5 май. 22 години. Сам си го направил. 20 години на пълно замразяване от всякъде. Извинявам се, парти грила, даже не мога да се нарадва на парти грила. Знаете колко обичам тия неща. На хигиената много се държи, изключително, даже много редко виждам мъж толкова много да държи да е чисто и да се чисти. Моля! Какво? Тя е вино, виж. Трябва да повтаряме пак кадрите. Току-що реагирах на това, приповдигна ми се. Не знам, жената в някакво друго измерение ли живее или... Просто, ако това за нея е държение на чистота, не искам да съм никъде близо до нея или до това заведение, където и да било. Отвратително. Доле горе, доле, така повърхностно да се чистим. Много добра оценка за работа. Гледаме телевизия и да гледам хапките, пак ще си ги панирам по един и същи начин, а си гледам и от телевизора. И си гледам, боже, господи, шеф Манчев ще го фърли този телевизор през прозорец. Аз ви казвам, ако аз видя такова нещо... За ресторантите горе-долу някой път е нормално да се случва. Има и пиянски истории. Особено като стана, кога съм втора смена и като стане 10 часа, почвам да викам десита, рекиджоската. Повече хора идват за разпускане и да пият. Пивам си рекика. Биричка и мезета. О, майко! Дъхна червцата. Червон, какво да мириша? Червот си мириша, но... Това е деликатес, който не се предлага, може би, тук в града. Явно клиентите се ориентират по миризмата. Имаме няколко варианта. Лук, масло, гъби, задушени. Това е. Нищо ново нямаме в менюто. Разгиле, не знам коя беше тази жена, дано да ни покажат нейното име и всъщност каква длъжност заема там, защото сега гледам собственика, той живее, нали, в някакво друго измерение, както онази сервитьорка. Въобще държение на чистота, добро обслужване. Не, сами виждате на какво положение са нещата, а пък за готвачката да не говорим, която опава ракетите след 10 часа, пък може би преди това и си гледа сериалчетата по телевизията. Това е пълен кошмар, това е просто нещо, което аз не мога да осмисля как въобще съществува. Разберете ли за кой говоря? Не мога просто да разбера. Вие ако разбирате, оставете едно коментарче. Наистина няма как всичките български кръшми да са по този начин. За съжаление, това, което виждаме, повечето хора си му ще кажете, ми то е нормално. То какво да очакваш, не знам. Да, но не трябва да е така. Просто когато имате някакво очакване за що горе е добра храна, дръжте се на стандартите, не се задоволявайте с това. Изисквайте повече от хората, които ви обслужват и като цяло от местата, които посещавате, защото стигате да имат доста хора или достатъчно хора, които да ги посещават, те ще продължат по абсолютно на същия начин да готвят, по абсолютно същия начин да вършат абсолютно всичко. И няма да има абсолютно никакво развитие. Именно заради това ми направи добро впечатление. Поне тази жена, че каза, няма никакво развитие, едно и също, няма какво да се очаква и така. Менюто си ни едно и също и никой не може да измисли нещо, къде да ни е по-различно. Да имаме нещо, къде да ни е по-различно. Ако не оставим от лятото средства, зимата не може да се оцелява. Не сме му на печалба. Ние май сме наистина ден за ден. Десислава се казва, добре. Един ресторант в северо-западнала България. Северо-западнала България, оле майко. Водещия номер кефи. Намирам се в един град, който през годините са го наричали. Първо Монтенезеум, след това Кутовица, след това Фердинанд, след това Михайловград през времето на социализма. А сега модерното ми име е Монтана с Фонтана. Не знаех, че има толкова много имена. Търса ресторант Оазис, казвам, да, че на тази улица. Тук ли е? Тук е, да. Отвънка ми прилича на магазин. Не е магазин. Не, не е магазин. Ресторант, ресторант е, да. Вие сте? Аз се казвам Деси. Деси, сте сервитьорка? Да. А собственика тук ли? Тук е и той. Може ли да го поканите? Отвънка ми прилича на магазин, а сега виждам, че е ресторант. Приятно ми. Здравейте, ме. Ради съм аз. От колко години го имате този ресторант? 20 години. Е, за 20 години не си ли измазахте къщата? И не е стигнал. Сега отивам в магазина, който е в квартала. Защо не направихте по някакъв начин да изглежда поне по-добре отвънка? И... Визията подава. Вината.
Този ресторант ми прилича точно като седма сме на гарата, чакайки влака да дойде от Монтана за София. Това е много гадно приличение, много гадно наистина. Не е ресторант въобще. Той е кръстен оазис, но тук има и съхнали цветя, които не са гледани от една година. Някакви листенца, това е някакви джобчета, които са гадни, гнусни, отвратителни, мазни. Направо, човек, тук ти идва да даде храна, ти му даваш... Добре, съжалявам, че трябва да прекъснем шеф Мачев, но какво ли да очаквам сега от това меню? Знаехме какво ще очакваме, едно и също нищо, кой знае колко интересно. Все пак да прочетем. Пържени картофки, 200 грама, 1,60. Добре, с сирене са 2 лева. Катък и език в масло, пилешки, дропчета. Абе хора, просто няма нищо интересно. И там виждам отдолу черва. Шеф Мачев според мен ще си поръча от най-елементарните неща да му приготвят. И то само това ще му стигне и да види, за да се отврати напълно. Не знам, според мен въобще няма му харесат никакви пържени неща, като картофки, като разни други там гарнитури, защото видяхме в какво състояние се намерят фритюрниците. Сега за дропчетата, за червата, за езика и за разни други неща. Може да е малко по-добро положението, но там в кухнята, в малката кухня, забелязах едно фризерче. Им се струва, че може би, за съжаление, ще е набъкано до дъно с всички тези продукти. Правилно мога да повярвам, че има такива хора, които са се занемарили до такава степен, че ти е гнус да го пипаш направо. Шефа не е лош човек, но малко явно е немърлив към тия неща. О, господи, господи. Ма не може да даш кога ми... Съгласна съм, но не мога сама да променя тези неща. Съгласна съм. Клиентите се променят, времето се променя и ресторантите се променят също. Пилешка супа има ли? В момента има шкембе, рибена и свинска. Рибена чорба, кога е правена? Днес. От каква риба е правена? От сом. Дай ми една рибена чорба. Нещо добре. Нещо да ти препоръчаш, което клиентите идват тук и най-много им харесва. Нещо, което и което ти харесваш. Ти какво обичаш тук да ядеш? Карантийки много обичам. Ти ми поръчи супата, аз ще разгледам карантийките. Добре. И за тези от вас, които не се интересуват чак толкова много храна, или пак са по-млади, или какъвто и да е там случая, карантий е общо наименование като цяло за дропчета, сърчица, черва, бъбреци и разни други най-различни неща като вторични продукти. Сега очаквам хапки, дропчета, сърца, бъбреци сигурно. Всичко е пане, пържено с масло, с лук. Насякъде има тези неща. Но то на клиентите ще им втръсне до тук. Едни и същи замразени продукти от фризерите, едно и също е насякъде. Никога не се връща. Ей, значи, за съжаление, бях приятно изненадан и очарован. Наистина са напълнили фризера, както току-що видяхте, до дупка. Червата как ги правите? Наскара. Наскара, черва, наскара. Да. Свински дебели черва, наскара. Дай ни черва. Това не мога да вярвам. Черва, това е деликатес, който не се предлага, може би, тук в града. Е, пастървена да пробвам. На тигане ли наскара? Наскара ми е направете. Пастърва наскара, може би с право, но никъде не се продават черва, да кажем на стой собственик. Рибена супа? С сум. Да. Има кости. Мале, гледай какво са ми сложили. Това е люспа вътре в супата. Майко мило. Нека да ям тази супа сега. Също кажа, че е редка. Много люта. Нали е суп? Та, да не е тайландска супа, тя е много люта. О, това е какво че? Томат, люспа, гадна, отвратителна, която много мраза суп и сега тия прави супа, ти не виждаш, ти хареса. Не се смей, бе, мене ми се плача вече. О, деси, как да се смееш. Вкусна ли е? Усещаш ли девисил в нея? Прясна подправка, люта ли е? Рибена супа, какво се слага? Разбира се, има вариации. При различните риби няма да слагате една и съща, едни и същи подправки и продукти като цяло в рибена чорба. Но каква е основата? И преди сме дискусирали, преди сме го преговаряли това нещо. Разбира се, девисило е основна подправка. Основна прясна подправка, но не е задължителна винаги. И за тези от вас, например, които са били с този канал доста дълго време, ще знаете, че в Hell's Kitchen, когато се върна Гичка и ние реагирахме на този епизод, когато тя оценяваше супите, на всичко казваше, ами аз съм свикнала да слагам чубърца в моята супа. Или пък не знам си какво, забрах аз вече. И аз, и вие с право също, когато коментирахте, отбелязахме всички, че тя като е свикнала да си слага нещо в супата, не значи, че всеки друг един човек трябва да го повтаря това нещо, защото като цяло супчиките и чорбичките са нещо, което е свободно на интерпретация. Стига да е достатъчно вкусно и да са положени усилия, нали, пресни продукти да са използвани като цяло, ще стане вкусно. И шеф Ангел също тогава и каза, че е прекалено критична. Но както и да се върнем сега на кошмаря в кухнята, според мен просто трябва малко повече зор да си дават хората, защото толкова много време са там на това място, в което няма абсолютно никакви напредъци и развитие като цяло, развитие в застоя там, че за какви детали да си говорим, за какви еднакви парченца, поне от зеленчуците да си говорим в този бульон и пък той шеф Манчев очаква да отделят люспите и да няма кости в... Шеф Манчев доста се е залъгал според мен е тук. За детайлите. Повечко, нали?
И отврата. Сега и двете ги занеси и кажи на собствения, какво съм ти казал. Кой е сготвил? Кой е сложил тая люспа? Може ли да ми обясните кой е готвил супата и защо е толкова лют? Бабата. Бабата я прави. Рибената супа бабата я прави. Кой? Шеф е тъща. И тук седи при нас и не греш. Добре, ма защо е слагала изобщо люто? Просто рецептата за тази супа е с леко да налюто. Ама то тази нашата не е леко. От тук ми лъха на немито. Добър, Шиво, на кого ти мириш? Черво, на кого да мириш? Черво, си мириш на ароматно, приятно, вкусно. Аз от тук го усещам, че ми лъха. На кого ти мириш? Кажи, на черво ли? Не знам от кое ме дъх, но има страшен дъх. Черво е, но то се мие. Аз много обичам червца. Да. Моята майка правеше прекрасни червца. Да. Ако един път ги изчистиш, никога няма да ядеш черва. Ама какво един път да ги изчистиш? Аз също съм пробвал черва и не е толкова отвратително. Просто трябва да имате малко по... Как да ви кажа, по... Развит вкус или аз не знам, по-особен вкус, например синьо сирене. Това не е по вкуса на всеки. И бих казал, че червата и карантиите като цяло, дропчета и разни такива неща, също не са по вкуса на всеки. Но знаете ли кога стават доста по вкуса и поне се толерират от повечето хора? Когато са подготвени и измити правилно. Това си говорим за неизмити черва, за замразени продукти и за такива неща, които вероятно тази скара също не е чистена от пантивека, но както и да е, нека не навлизаме там. Според мен шеф Мачев е абсолютно прав и те просто трябва да изискват повече сами от себе. Собственика трябва да изисква много повече от целия персонал като цяло, но то когато... Няма развитие, както по-рано споменахме и продължаваме да виждаме. Това ще бъде тематиката явно в тази реакция, за съжаление. Няма как да очакваме да са вкусни тези черва и като цяло и другите неща да са вкусни. Е, направо смърди. Гадно е. Гадно ли? На мен не. На тебе ти е вкусно. Обичам черва и харесвам. Може би защото само тук съм ги ела по такъв начин приготвени. Червата изобщо не му харесаха. Защо? Безвкусни, много миризливи са. Трябва да повърна това нещо. Па до сега никой се не е оплаквал специално от червата, нали? Направо каза, че му се гади и си плювна парчето. Еми, че до сега никога не сме имали оплаквания и че... Еми, те до сега не са имали оплаквания. Всеки мене се случват нещата и ти сам започваме да тосваш. Червосия. Е, на какво мириш? На черво си мириш? Та си мириш. Е, така си мириш, си на черво. Ма наистина тук си яде. Ама, но смръзливо, гадно, миризливо, което не направя да повърнеш. Така ли се яде? Но няма да замириш на парафюн, като е черво. Е, аз също ям черва. Майка ми е готвила черва. Никога не са ми мирисали по този начин. Те се варят и предварително за дълго време. Те има цяла подготовка и цяла технология, хора, моля ви. А клиентите им харесва да се мислим. Те не са изискателни. Кой виновен за тази работа? Клиентите обичат да ядат миризливи черва. Така ли? Ми явно им харесват. Просто това е мезе за бира и за вин. Браво, явно им харесва. Аз бих си ги посолила. Моя така малко случица, а по-там от чесън отвън, как сипеме и чесън, и отвиж пастал. С чесън миризмата няма да изчезне. Просто майко мила! Това са бъбреци, нали така? Да. Горе, лоб стават. Малко са ми безсолни, иначе стават. Нещо хареса. Пастървата? Има ли нещо вътре? Сложено ли? Не. Е, защо? Никога не сладах. Тя е зета. Размразена е, след това е сложена на скарата, изпечена и е донесена тук. И никва идея няма в нея. Ето само я върни и му кажи. За 4 сезона, които сме направили в кошмари в кухнята, по-отвратителна, смрадлива храна не съм ял от тези леле, черца. Леле, майко, за да кажа това нещо, шеф Манчев, представете си. Това е разочаровано те, черва. И нещо, което също се беляза за пастървата, беше, че леко суровичка на едно място, на най-дебелото място. Замръзнали сте, като дропчетата и червцата. Няма никакво развитие. И сега, ако вие си дадете някаква идея и... Аз каквото и да ти кажа, вие трябва да се промените отвътре. Вие да се... Точно така. Идеята не е шеф Манчев всичко наготово да им даде, ами те да го желаят истински. Да видим какво става. Мали... Добър ден! Добър ден! Как сте? Чест и почитание! Много добре сте облечени. Вижте само мазнотията за шеф Манчев. Видяхте ли колко е мазен този абсорбатор? Нали, мъжа така да кажем тази мазна рамата. Това ни е контакт. Е, какъв е този контакт? Тук какво има? Мали, гледай. Кум? Ние сме затиснали дупката, но дупката се не вижда. Оставете... дупката се не вижда. Забелязахте ли е контактът с тигана, в който имаше олио? Бедствие, което чака да се случи само. То просто само малко чака да се случи. Не дай си Боже да загреят този циган с мазната до по-висока температура, да, нали, да сложат нещо, което да разплиска мазната отзади в контакта, когато влезе. Ух, мамо мия, просто не ми се мисли да ги разкарат тези неща оттам. Шеф Манчев не знам какво ще прави. От тази кухня и трябва яко чистене и разбира се осъвременяване, защото по този начин няма как да се продължи. Сега, например, това като е мръсно, ще го изсипем тук. Е, за кого събирате? Продавате ли го? Да. От олиото си купих телевизор. От олиото си купи телевизор? Ама в телевизор в кухнята не може има. Понеже зимата няма толкова работа и беха решили да си взема да си... Ама
Да си гледаме, ще взимата страна, гледаме само опочките. Сядаш си на столчето и си гледаш телевизора. Вместо всичко това да ти е почисто и да ти е оправено и в момента да говорим за съдържание по меню. Не да ти говоря за хигиената, защото това ти е мислене. Е, вие прекалихте вече. Yes, шеф Манчев. Вие прекалихте вече. Вашата наглост, граници няма. О, този епизод, не знам какво. Да, тази реакция просто подгответе се да бъде изключително безкомпромисна като цяло, защото още в самото начало, когато видях шесте фризера един върху друг, не смех нищо да кажа. Само чаках шеф Манчев да спомене нещо. Само чаках. И той какво каза? Вие прекалихте. Е, вие прекалихте вече. О, мисля, че може да получи инфаркт този човек, за съжаление, когато види какво има вътре, просто... Що толкова фризери? Да, ти слагате ли това какво? Тръпки са. Това са тръпки? Тръпки, да. А гледай, това е мръсно. Гледай. Те са виновни. Кой виновни? Аз съм виновни. Е, защо не сте го изчистили това? За да гледате телевизия, слага си телевизия, тук гледай. Гледай, това е, погледни. Всичко ли това се еде? И той, това ти е пълно. Погледни. Това какво е? Телешко малко теле. Беше ми стана лошо, казвам ли често. Майко мило, тук имате патици ли? Това какво е патици? Шеф Манчев, дишайте, моля ви се, дишайте, не искам да ви стане нещо, наистина. Хората трябва да дадат качество на храна, не мога да ядат фризер, бе, човек. Ма не може да поддържаш такова меню и да ядат фризер. Бъбърчетата на скара, задушени или пържени? С лук. С лука са най-добри. Това няма да го ям, защото вчера цяла вечер киселини и ме боли стомахът. Аз само за червата се обидих малко. Червата как се? Тя пък не мела за какво се обиди. Не, че е мизерно в кухнята и въобще не мога да се стъпи вътре, ама аз за червата се обидих. Какво е това? Аз свински бъбрек, добавка лук, картофи пържени, свински черва, салата зеле, пилешки хапки, добавка сусам, пилешки воденички, добавка пане, картофи пържени с сирене. Айде сега отиваме по фризерите. Ето виж сега, те идват, почват да ти поръчат. И ти, когато имаш малко меню, ето за това седов. Когато имаш малко меню, ти го имаш това прясно. И си го купил и на другия ден си го изхвърлил и си го сготвил за персонала. Когато поддържаш голямо меню, ти първото нещо, което го ваше е от фризера. И сега го влиза във водичката, влиза в микровълновата и става на нищо. Е, шеф Манчев, как може да се зазяде по такъв начин? То не е ли човек да отиде в някаква механа и да разгледа едно меню от по 50 страници и да си има език пане, език с лук, език сотиран, език направен на скара, език по 1 милиард начина. То това не е механа. Съжалявам много, ама аз като отида искам да видя 50 000 карантии и още толкова видове разни други замразени и пържени неща. Както и да е, просто много шегувах се, разбира се, това беше абсолютно риторично изказване като цяло. Прав е човека, прав е, колко пъти трябва да затвърждаваме. Явно тук малко по-особен е случай, защото забелязвате ли, че и самите хора идват. Може би заради самия шеф Манчев, сега виждаме повече клиентела да има, но не знам, скоро не съм да им вярвам, че през определени сезони, като лятото, например, действително имат много повече хора, отколкото през зимата, но все пак наистина ли толкова много са свикнали тези хора да ядат и ние същи замразени неща. Наистина ли? Не знам. Не съм склонен да съм съгласен, поне с това. Е, как миришат, бе, човек? Погледни как миришат. Ама на какво миришат? Не знам. Свински черва. Е, че по-вън. Виж и олиото, хабита олиото, погледни. Това ще го пържиш и това? Това за панира. Ага, а до тогава фритурицата за какво си ти? И колко олио хабите, вие ги после го продавате, това ти си купуваш телевизор. Що не си купи един нож, бе? Що не си купи нещо, което ти е в услуга на кухнята? Ти си купи телевизор, да ти е по-лесно, си гледаш сериалите. Така ли е? Е, така. А, чуто е по-лесно. На нищо е направи, ужас. Кво е това е пане, бе? Език. Език пане, картофи пържени с сирене, пика, каскава пане, плочка, гарнитура. Само пържено, братче, само пържено. Кво ще каже клиента? Ти му дай качество на храната, да видим какво ще каже. Всички се оправдават с клиентите, ама ние сме си виновни. Всички се оправдават, как клиент иска това, клиент иска това. Ти му дай бе, толкова иска, дай му що? Що той иска, бе? Той си иска такова нещо. Вие сте луди. Погледни. Миришат на на черво си мириш. Дай ми малко вода, че ще ми стане лошо. Докато шеф Манчев се възстановява от преживения кошмар, в кошмарната кухня се търси виновник. Де ли колко си вършите работа от това, с чекмежето, къде отдоле по това? Това наши що стана? Що цял зима на дратата седе и теткива и ти се се караше по мене, за всичко се караш на мен. Те заради това. И що се си бързаме и се си треба това и се си треба онова и те така. А знаеш, като ни кажеш, нали ще вземем и ще почнем днеска това, утре това и такива работи. Превод за тези от вас, които се затрудняват малко от диалекта, мисля, че жената се опита да каже, че заради възрастната жена, у нас баба, която е направила супата, мистериозната баба, когато се готви, не гледа много, много така да почиства, от време на време, когато влиза в кухнята, готви там нещо и оставя, нали, на страна всички неща, които трябва да се почистят. И вече тази горката жена, едва ли не, готвачката, когато влезе в кухнята и започва да готви,
нещата, които са по менюто, и когато влязат няколко хора за 2-3 маси, например, да речем, и тогава и се взема акъла и да направим това, да направим онова, както тя казваше, имаш според мен предвид, че когато влизат поръчките, вече забрави да чистя, забрави да полагам още допълнителни усилия, защото ще им се вземе напълно акъла и не мога да работя на толкова високи обороти, като се има предвид и заплащането, и работните часове, и така нататък, и така нататък. Поне според мен това се опитваше да каже жената. Добре, ще ги пържат. Добавя им се поръчката, но съжалявам, не зависи от мен. Близо час. Така последната марка правили ми с пълненото филе. Изведат мене вече. Ще видим дали се заслужава чакане. Надявам се да си е заслужавала чакането. Харесва ли? Има някакъв дъх. Дъх на човцата. Мереше си на старо месо. А, това не е лично. Безсолно. Само вкусна панировка, не са вкусени, нямат сол. Трябва да е месо, не паник. И леко на мирисото. Добър ден. Това е момичето, което го еде, ето това. Когато видите такова меню, като това, трябва винаги да си представяте, че всичко е на фризер. Защо? Защото те не могат да поддържат такова меню, ако няма фризер. И когато видите такова меню, винаги виждайте ето това, което и вашето дете яде. Трябва да сме супер изискателни. Клиентите го разбраха, но ще го разберат ли в кухнята? Не знам дали клиентите действително го разбраха, надявам се да са го разбрали. И като цяло, ако не... И защо отиде шеф Манчев? Заради детето, според мен. Главно това е причината и там тръгва да обяснявам, нали, ако не е заради самите себе си и да не им пука, нали, за собственото им здраве и така нататък, то поне за детето, то поне за него да са по-взискателни и да гледат малко по-здравословни варианти, малко по-пресни неща, да с които да се хранят всъщност и когато отидат на ресторант да гледат такива неща в менюто. Много правилно, абсолютно правилно и на място шеф Манчев им каза, когато виждате такова меню, просто огледайте, огледайте заведението, просто отвън и след това като влезете вътре, като видите това меню, като видите състоянието на масите и как се поддържа като цяло, сами си направете заключението. Възможно ли е повечето неща да са пресни, охладени, да не са замразявани и да са вкусни, нали, най-важното, разбира се, или по-скоро повечето неща са замразени. Им каза, вижте менюто, вижте колко е дълго, ей това е, замразени продукти. Това ще очаквате и вашето дете да яде. Точно, ясно и конкретно, за което наистина много рядко съм виждал да прави такова нещо шеф Манчев, директно да се обръща към клиентите и по такъв брутален начин, но и всъщност истински, какъвто и трябва да бъде, да им обяснява как седят наистина нещата. Ако си в моята кухня, ти няма да седнеш, защото в моята кухня няма стол, защото те трябва да мислят за работа, защото оттам идват парите, ти си изкарваш това парите. Защо трябва аз да дойда да ви кажа тези неща, аз не мога да разбера? Сме си свикнали, така. Ама какво с мизерията, си свикнали с плата. И с гнусните тигани, гледай как ти е тигана. Той тиган, погледни го. Погледни го! Гледай го! А за какво го държиш тук? Той е директно за кофата. Фърли го направо. Погледни. Не, изфърли го. За палченки си много много тиган. Еми, казал съм и взема се ми ноги. Е, да, аз съм си свикнал от този тиган да си готвим и за... Ма как ще свикнеш с това, ме? Това с***на, бе, човек, ме, погледни какво е. Фърли го. Това при тигани има нужда. О, това е коронното извинение. Аз съм си свикнал, ами то менюто е такова, ами то ние така го правим, а то винаги е било така. Заварено положение съм. Това са все синонимни изказвания, хора, не се заблуждавайте. Не е хубаво да свиквате. Като цяло не е хубаво. Е, така ще ви го заявя съвсем директно, защото този епизод, на който в момента реагираме, наистина, като цяло, другата тематика е не свиквайте. Моля ви, не свиквайте, развивайте се и изисквайте повече от себе си. И дръжте на качество и на интересни нови хубави рецепти, които да готвите вкъщи, дори и да не ви се занимава с това нещо. Просто положете малко мисъл и малко старание в това, което правите. Аз карам за смяна цялата. Що? Как защо, бе? Гледай, какво е са, бе, човек, бе, това е канцерогенно. Погледни го, какво е, това ще го, аз го карам, това в стомака ми идва. И ми вдяваш въпрос, защо? Защото това е за нищо не става. Това нещо, виждаш ли го? Uh-huh. Това е мито, не мито, това е направо на 5 години. И това всичко ни влиза в организма. И ми задаваш тъпия въпрос, защо? Веднага се ядосвам. Брат, ама нази си ми мързи. Колко брутално, честно. Нази си ми мързи. Вау, хора. Ама това да не го виждам, това да се извари, всичко да се занесе и да се стегнете малко. И то телевизор да се разкара от кухнята. Чули? Да. Окей. Приваме го и го правиме това. Добре, и утре ново начало. Yeah. Нов ден. Нов ден, ново начало. Може ли? Абе, това може ли да се чисти? Може, да. Може? Падна много голямо чистене с желание. Брали се са всеки ден, не всеки вечер. Да, вечер, всеки ден да се претрива с препарати, да се изчиства и да заминава кухнята във вид, в който всеки ден да бъде. Аз моите готвачи всеки ден ги проверявам по този начин. Отварям хладилниците, гледам гумите, ето тук се проверява, виждаш ли? Ето тук минаваш, да. Так и проверяваш. Тук също минаваш и не си го измила. Едната врата съм забрала на хладилника да изтрием и точно там шеф Манчев отвори. А другото всичко изчистихме.
Е, то лъсна, бе, хора. Вижте, като тотално ново място за прилича. Хубави тигани, метални, които са за готвене. Малко бе, басани. Ай, ете, много мърси. Е, ешки са яки и са готвени. Много са готвени. Още неща за заготовки. О, идеално. Метални, заповядай. На финала е една скара. Да си имате. Бъбреци, да. Свинско, да. Чесън, прясна мащерка, домат. Обичат? Да, обичат. Супер вкусно. Много вкусно. Ммм, колко добре. Да, много яко. Това няма клиент, който да не ви го хареса. Слагаме кашкавала, хоп, и го слагаме да се пече. Прясна паста. Пак с карантия. Виж колко готово. Това трудно ли е? Не. Ама е домати, ама е вкусно, е пресен буцилек, ама е чесън. Ама шеф Манчев готви с различни подправки. Чесън. Се слагаме пастата. Супер вкусно. Това и на мене ми се дояжа, само като го гледам. Забелязвам обаче, че шеф Манчев наистина, когато сега им показва новите рецепти и новото меню като цяло, е запазил доста от старите елементи, но нали, с по-добро качество, разбира се. Тези неща той ги прави на заготовка и след това ги запържва и я едно в гивече, я друго в паста, я трето в нещо друго и с максимално за да ги улесни самите тях, защото като цяло не е нужно да ги имате разделени по, нали, както до сега дискутирахме и реагирахме на това огромно меню, което имаха преди. Така че с смесването на много от нещата се надявам наистина хората там да свикнат повечко с малко по-различно меню и по-нови неща, но не чак толкова нови, че да се отчуждят до такава степен и в крайна сметка, ако храната е вкусна, те ще искат да се върнат за нея. Това е най-важното. С едни и същи продукти може да правиш супа, може да правиш паста, може да правиш гювеже, може да правиш предястие. Какво ви казах преди малко? Предястие с език. Трето ястие ти готва с език, но да има вкус. Масло сме сложили, нали? Да. Не маргарин с вкус на масло. Да. След това слагаме език. Помириши го? Хубаво ли мириш? Да. Прилича ли сега на магазин, както на мен ми се стори в началото, или прилича на ресторант? Сега прилича вече на ресторант. Сега вече прилича на ресторант. Много е хубаво, много е променено. Станало е доста по-уютно. Има повече топлина. Свежа салата, пресни зеленчуци, мариновано, сирене. С розмаринки, дресинг от мед. И салатата е овкусена, и сиреното е мариновано и овкусено. Бински флейки, с горски гъби, върху пресни зеленчуци, с език в средата, гарнирани с гъбен сос. Сега сервирано ли е такова нещо? Не, много вкусно. Шеф Манчев, шеф Манчев. Приготвено перфектно. Много и се караха и на ради, и на не, нали, за да може наистина да разберат, че това, което правиха до сега, не е правилно. А и за да върват напред, трябва много да четат, не да гледат телевизия да. В кухнята. Да. Да. А, да четат. Да, да четем и да пробваме новите рецепти. Това вълнение, това е най-голямото вълнение. До края на живота си ще си го помня. Много благодаря за това, че ни уважи и показа нещо, което ние до сега просто никой не сме мислили да го постигнем. Е, в началото наистина видяхме един много голям кошмар, но в крайна сметка успяха и собственика, заедно с неговия персонал и шеф Манчев да подобрят в много голяма степен това заведение. Така че изключително много ви благодаря, че се присъединихте отново с мен. Надявам се да видя и следващия път, както винаги ще ви пожелая весел, щастлив и много жизнерадостен ден. Благодаря ви изключително много за подкрепата. Ще се видим следващия път. До скоро!